Ласи, видя ли какво направи? Какво толкова де? Голяма работа. Така е, като не можеш да се грижиш за цветя. Ласи! Какво, Ласи? Нищо страшно не е станало. Една нищо и никаква саксия. Ласи, не може да се държиш така. Това е саксията на Кики, в която тя беше посадила цвете и се грижеше за него. Ама, Рино, как се грижи, като го остава да увяхне? Ласи, ти може и да не го правиш нарочно, но много често ни обиждаш и се държиш грубо с нас. Какво? Аз да ви обиждам? Да. Ама аз просто казвам това, което мисля. Вие само се сърдите. Аз просто съм искрена.